Здравейте! Отново сте с Авиошоу. Надявам се последния ни епизод от миналата събота, пък и повторенията му, защото си струваше да се гледат и те, да ви е харесал, тъй като бяхме на борда на най-големия пътнически самолет в света, Airbus 380 на Lufthansa, който много добре знаете вече, заради целия шум, който се вдигна около него. Кацна тук в София за първи, може би и за последен път. Затова днес в предаването отново ще се върнем малко на борда на Airbus 380. Ще ви срещнем с търговския директор на Lufthansa, която ще ни разкаже защо и пътниците, пък и служителите на големите авиокомпании толкова харесват този самолет. Ако не сте гледали предишния ни епизод, съветвам ви горещо да го направите в Facebook страницата на предаването или в нашия YouTube канал или на уебсайта bgonr.bg. Още в днешния епизод ще ви срещнем с представители на Korean Airlines за първи път в български ефир, както и на China Southern, две компании от азиатския регион, един от най-бързо развиващите се през последните години. Те ще бъдат и участници в конференцията World Connect, на която ще присъстваме и ние, и на която се събират едни от топ-менеджерите на световната авиоиндустрия, и не само на авиокомпаниите, но и на туроператорите, които ги представляват. Останете с Авиошоу. Така, връщаме се на борда на Airbus 380. Този път не в пилотската кабина, която виждам, че и тук зад мен се е появила на стената, но ще бъдем на борда на самия самолет, при това в първокласния му салон, в салона на първа класа, където имах честта и удоволствието да се срещна с Хайке Бирленбах. Тя е търговски директор на Lufthansa. И говорихме за това как се отразява и как се вписва Airbus 380 в флота на Lufthansa и как се отразява неговото присъствие както на пътниците от една страна, а така и на всички служители в авиокомпанията, които изпитват много специални чувства по някаква причина към този самолет. Предлагам ви да чуете част от този разговор, в който я питам дали има намерение в авиокомпанията Airbus 380 да разшири от една страна своя парк и от друга страна как се представя най-близкият му конкурент, който лети в Lufthansa от две години насам, Boeing 747-8. Можем да кажем, че в групата имате един от най-разнообразните флоти в света. Летите с най-различни типове самолети. Свързването на мегаградове е основният търговски довод на Airbus, за да продължи да продава Airbus 380. Но същевременно Lufthansa беше първия клиент на Boeing 747-8. Как се справя той и можете ли да го сравните с този супер джамбо, на който сме в момента? How is that aircraft performing and can you compare it with this one that we're flying now? It's really difficult to compare. Also that aircraft has трудно е да се сравни. Този самолет A380 има също много положителни черти. Така че сме щастливи, че е във флота ни, но той обслужва конкретни пазари. Вярваме в огромния брой дестинации, които имаме, и затова трябва да търсим детайлите, като поръчваме, за да имаме правилния самолет, който лети по съответните дестинации. Разбира се, това винаги е било целта ни в миналото също. Но разнообразието на типовете самолети преди не беше толкова голямо, както днес. Затова отделяме особено внимание на управлението на флота, за да вземем днес правилните решения за самолетите, които ще получим вероятно през 2020 или по-късно. Затова колегите сега работят по флота ни за 2020-2025 година. Какви са му конкурентните предимства, които очаквате от новото A320neo и от програмата NEO като цяло? Ще видим ли A320neo на пазари като България, например? Защото той е самолет за средни и близки разстояния. NEO е не само за средни, но и за къси полети. Едно от най-големите му предимства са двигателите му, иновациите в двигателите.
Затова за нас това е важен фактор за намаляване на разходите. Това означава, че ако успеем да намалим разходите, ще имаме повече ресурси за инвестиране в качество на продукта за нашите клиенти. Това е ясно преориентиране към стойността, която даваме на клиентите, и това за нас е важно. А A320 NEO има възможност да лети и до София. София в бъдеще ще се обслужва от семейството на A320. Все повече самолети влизат в експлоатация и за това не мога да ви гарантирам нищо, но има добра възможност NEO също да лети до София. Really say guarantee, but there is a good possibility that the NEO will also fly to Sofia. На групово ниво предприехте настъпление от няколко години на така наречения нискоразходен пазар с German Wings, сега Eurowings. Но тези компании не летят много в Източна Европа. Можем ли да очакваме това да се промени и да видим опашките на Eurowings и в България? Определено има възможност за това. Как става? Ние ясно разграничаваме хъбовите авиокомпании и качествените авиокомпании като Lufthansa, Swiss и Austrian. От другата страна е Eurowings. German Wings е част от Eurowings Aviation и те може да имат нови и допълнителни компании в групата на Eurowings Aviation. Този нискоразходен пазар наистина ни интересува като point-to-point сегмент. Гледаме към всякакви възможности, които откриваме, особено в континенталните полети. Централноевропейските пазари все още растат и виждаме потенциал. Вярваме в тези пазари, на които се случват много неща, така че има възможност самолети на Eurowings да летят в този регион по-често, отколкото в момента. Значи обмисляте такова решение. Да, определено обмисляме. За накрая оставих алиансите. Знаем, че Lufthansa е един от основателите, ако не и двигателя зад Star Alliance. Наскоро се заговори, че Star се бори с проблеми и не сме видели никакви експанзии като привличане на нови членове за алианса от страна на други авиокомпании. Какво мисли Lufthansa Group за обединенията и ще видим ли Star Alliance да се разширява в бъдеще? Най-напред ще ви кажа, че все още се гордеем с това, че сме основател на Star Alliance през 90-те. От тогава до сега той се разви и прие огромен брой превозвачи. Сътрудничеството в Star Alliance е на ниво маркетинг. Клиентите ни получават бонуси като програмата за чести полети и свързаността чрез Code Shares. Вярваме обаче, че днес обединенията си имат граници. Затова работим по следващата стъпка на сътрудничество с други авиокомпании. Тази следваща стъпка са joint venture-ите. Много силно сме ангажирани вече в joint venture с United и Air Canada в Северния Атлантик. Заедно обслужваме около 30% от целия капацитет между Европа и Северния Атлантик. Правим всичко възможно да предоставим най-добрите услуги на сътрудничеството си на клиентите. Сега се опитваме да направим същото и на изток. Имаме joint venture с ADA в Япония, All Nippon Airlines и започваме сътрудничество с Air China и Singapore Airlines. Also entering a joint venture with Air China and Singapore Airlines. So this is the next level of collaboration, I would say. Това за сега A380 ще остане под цветовете на Lufthansa. Това е повече от работата в Star Alliance. Затова вниманието ни леко се измества. Ще запазим идеята на Star Alliance и сътрудничеството, но фокуса на Lufthansa Group сега е по-скоро към развитие на joint venture. Isn't that limiting to a certain extent? Това не ограничава ли до известна степен конкуренцията? Някои други авиокомпании се оплакват от въвеждането на тези тесни сътрудничества и joint venture. Не вярвам. Преди да започнем joint venture, имаме списък, който предоставяме на властите, преди да получим разрешение за така наречения антитръстов имунитет. Едва тогава можем да започнем по-дълбоко сътрудничество. Ние наистина внимаваме да има възможност за конкуренция. Не можем да затворим пазари и да кажем, че сме единствените, които летят на тези определени пазари. Властите внимават за тези
неща. Така че това е от полза за клиентите, защото имаме възможност за оформяне на продукта ни. Например, на пазари като България имаме съвместни договори за клиенти, които ни позволяват да предлагаме общо с всички joint venture и партньори, което не е възможно, ако нямате антитръстов имунитет. Добре, наистина последно. Кога ще видим A380 в окраска и в цветовете на Star Alliance? Защото това е сигурно единственият тип самолет, който все още не е бил украсен в тях. В момента няма. Имаме много други самолети, които използваме в Star Alliance. Връщаме се сега отново в студиото, за да ви разкажем малко повече за APG Network. APG означава Airline Partners Group. Това е мрежа от туроператори и авиокомпании, както и други представители на авиационната индустрия, които съдействат на авиокомпаниите да подобряват начина, по който продават резервираните си места и билетите за пътническите полети, а в същото време и им помагат в преразпределението на седалките на борда, които се предлагат пък от различните резервационни системи. Ще разговаряме с маркетинг директора на APG Network, който беше тук в София за регионалната среща на тази организация. Това е французина Фредерик Депрел. Колко са вашите членове? APG Network. В APG Network сме като едно голямо семейство. Имаме в момента 110 членове, които покриват 175 страни. Всъщност, ние покриваме целия свят. Защото въздушният транспорт е глобална индустрия и ние сме навсякъде. Имаме специфичен продукт за дистрибуция в сътрудничество с IATA и можем да продаваме билети за авиокомпании на вторични пазари. Our expertise is to put an airlines where is don't feel that. Специалисти сме в продажбата на билети на дадена авиокомпания там, където не може да развива продажбите си, а и мрежата не ги продаваме. И разбира се, това е част от вашето маркетингово портфолио, защото голяма част от тази дейност изисква и маркетингови усилия. Разбира се. А каните ли се да пуснете и авиокомпания? Чух за APG Airlines. Какво е това? APG Airlines е нова авиокомпания, базирана във Франция, има френска регистрация на авиооператор. Оперираме със самолет Beechcraft 200, който е малък, 6-местен, ще лети между Ница в Южна Франция и Бергамо в Италия. Един малък и хубав град до Милано с огромен бизнес потенциал. Всъщност, ще изпълним първия си полет на 28 октомври тази година. Ще имаме два полета седмично, петък и неделя. Аха, значи това е нещо като страничен бизнес за основната ви дейност. Да, но най-важното за APG Airlines е в това, че заради тази авиокомпания APG ще може да използва собствените си кодове GP275, за да адаптира продукта си от IET. IET работи като Interline Hub, позволява на клиентите ни, на авиокомпаниите да взаимодействат директно с всяка друга авиокомпания, която участва в програмата без специален Interline договор. Кажете ни повече за World Connect. Какъв продукт е това? APG World Connect е голямото събитие, което организираме вече 9-та година. Предстои 9-тото му издание. Ще се проведе в Монако от 2 до 4 ноември в престижния хотел Фремонт. Всяка година APG World Connect събира топ менеджери на авиокомпании, членове на APG и разбира се най-важните актьори от индустрията на въздушния транспорт. Тази година имаме 400 участници, които вече са се регистрирали. Сред тях са 70 директори на авиокомпании от 65 страни. Каква ще е основната тема тази година? Темата е по какъв начин нискоразходните авиокомпании и традиционните превозвачи ще обменят клиенти.
It will be, you know, some low-cost airlines become regular airlines. Някои лоукостери стават традиционни превозвачи и обратното. Ще бъде такава тема и ще се опитаме да предизвикаме дебат. Да, или може би партньорството помежду им. Например, нискоразходна авиокомпания като EasyJet в момента се опитва да закара някои свои пътници до летище хъбове, които пък да се прехвърлят собственоръчно по редовни полети на традиционни авиокомпании. Нещо такова ли е идеята? Точно това е идеята. Добре, а смятате ли, че е възможно на днешния пазар да променим начина, по който пътниците летят и правят сами връзките си, ако пътуват с лоукостери? Ако не го правите, нямате отговор. Затова по-добре да направиш нещо подобно с важен основен лектор от международна организация и да споделиш опит. Да предоставиш възможност да споделят културата и пазара си. 70 топ ръководители на авиокомпании. Това е единствената подобна конференция. Освен събитието на IATA, разбира се, където ходят всички авиокомпании. Но все пак да събереш 70 авиокомпании за 2 дни е много трудно. Вероятно след срещите и дискусиите ще се приберат с нови идеи у дома. И България също присъства там, нали? И България ще присъства, разбира се, с изпълнителния директор на България Air по покана на APG България. Какви са отношенията ви в момента с България Air? Това е дълга история. Благодарение на APG България, днес България Air разшири своите ABCS договори в Унгария, Черна гора, Сърбия, Португалия и Канада. Вярвам, че бихме могли да работим повече в сътрудничество с България Air, особено с продукта на IET, с APG Airlines, за да развием пазарите си още повече. Да, отношенията ни са дългогодишни и сме много доволни и им благодарим за доверието. Предполагам, че и APG България също играе важна роля в тези отношения. Разбира се. А ще помогнете ли на други български компании да излязат примерно на различни нови пазари? Разбира се. Разбира се, трябва да говорим с всички. Знаете ли, в света има 800 авиокомпании. От тях 100 авиокомпании никога няма да работят с нас, защото си имат всичко. Но ние даваме възможност на средни и малки авиокомпании да излязат на нови и вторични пазари. Разбира се, бихме говорили и с други български авиокомпании. Какво мислите за алиансите? Има три големи в света. Те помагат ли на бизнеса или смятате, че конкурентоспособността е намалена при високо ниво на сътрудничество между определени наистина големи превозвачи? Не съм чак такъв експерт, но мисля, че обединенията някой път не са много добри за малките авиокомпании. Те са напълно обсебени от големите. И малките остават изолирани така. Да, абсолютно. За големите е хубаво, защото извличат ползи от малките. Някой път не е много справедливо. Какви ще са следващите стъпки в развитието на авиационния бизнес, така както би трябвало да се развива той, според вас? Проблемът в авиоиндустрията е в това, че всяка година генерира много пари, чрез IATA, и те почти всички са пред фалит. Защо? При положение, че хората летят все повече и повече, а Китай, например, е развил само 20% от своя потенциал. Всяка година авиоиндустрията увеличава приходите си – 500 милиарда долара. И въпреки това, почти всяка авиокомпания е пред банкрут, освен някои превозвачи от залива и някои азиатски компании.
carrier and some Asiatic carrier. Or at least they're или по-скоро реализират загуби. Мисля, че става дума за менеджмента. Управлението е погрешно. То трябва да се промени. Тази индустрия има нужда от въображение. А не мислите ли, че твърде е силно регулирана? Има ли свръхрегулация в авиоиндустрията? Продуктът на авиокомпаниите не е публичен. Когато един самолет лети празен, това струва много пари. Трябва да преоткрием продукта и клиента, а не да се свалят постоянно цените все по-надолу, защото индустрията умира от това. Много анализатори казват, че златния век на авиоиндустрията са били 80-те или дори 70-те години. Златният век е когато хората използват въображението си, а не го правят. Един казва, ао, цената ми е висока, ще я сваля. Не ги интересува клиентът, нито продуктът. И същевременно отварят вратите за много хора, които никога преди не са летели да започнат да пътуват със самолет. Защото е по-лесно и е по-евтино. Да, прав сте, но има много да се прави в бъдеще. Но менеджментът говори общо, дори във Франция и във Великобритания или Съединените американски щати, не е нормално тази индустрия да е в сегашната ситуация, т.е. много зле. Това беше Фредерик Депрео, маркетинг директор на APG Network. Между другото, срещата на тази организация в София събра тук в българската столица представители на доста интересни авиокомпании. Ние обаче избрахме някои от по-екзотичните от тях, които искахме да попитаме, няма ли в крайна сметка да станем свидетели на това до София да летят азиатски авиокомпании и София да бъде свързана с дестинации в Китай, Япония, Корея, Сингапур, защо пък не. Първо ще разговаряме с Ян Хун, който е регионален менеджер на Korean Air тук на Балканите. Интересно е да разберем от него дали тази авиокомпания има планове да се разширява повече в региона на Източна Европа, след като Korean стана един от основните инвеститори в чешките авиолинии преди няколко години, които бяха изпаднали в доста сериозни всъщност финансови затруднения. Сега обаче до Прага има полети както от Сеул, така и от Пекин, от Токио включително. Не разбира се само с чешки самолети, но авиокомпании като ANA, като Korean Air, като China Eastern, China Southern Air, China дори, летят до чешката столица. Възможно ли това да се случи и в България? Изобщо какви са плановете на Korean Air за нашия регион? Чуйте! Търсите ли партньорство в България? Да, разбира се. Търсим партньорство с България Air. Започнахме преди 2 години и още преговаряме по интерлайн договор. Да, говоря за България Air и Korean Airlines. За интерлайн договор. В момента не можем да продаваме билети на България Air, но с такъв договор ще можем. България Air също може да продава билети от Сеул до Истанбул и от Истанбул до София, например, а след това и до други места, като Чехия или Франция или пък Германия. Усещате ли натиск от страна на превозвачите от Персийския залив? Всъщност, превозвачите от залива като Emirates, Etihad и други подобни се развиват много бързо. Добре и се справят. Разбира се, че трябва да се съобразяваме с тях и те ни тревожат. Какво е бъдещето на обединенията? Предполагам, че ще продължат да се развиват както до сега. Трите големи, One World, Star Alliance и SkyTeam имам предвид. Някои компании прескачат от едно в друго обединение, но те не са много. One World, Star Alliance и SkyTeam will go on.
And then some airlines change their alliance, not too much, like they'll go or keep going like this. Какъв е отпечатъкът ви като авиокомпания в мрежата на SkyTeam? Членове сме на SkyTeam и вече почти 10 години сме там. China Southern и China Eastern са авиокомпании с много тесни връзки. Работим заедно, много сме добри като екип. Както знаете, конкуренцията в целия свят е много голяма, особено с участието Star Alliance и One World. Ние високо ценим възможността да сме част от SkyTeam. Как виждате развитието на тази мрежа? Не съм сигурен. Може би след 7 години нещата ще се променят. Може, например, Чехия да стане член на SkyTeam. Бих искал. Може и България да стане член. Ние бихме искали повече авиокомпании да станат членове на SkyTeam, за да работим заедно. Как вашата авиокомпания се справя с бързите доставки на нови самолети и липсата на пилоти на пазара? За China Southern летят пилоти от целия свят, не само от Китай. Например, наемаме такива от Франция, от Австралия, имаме от Аржентина, от Япония и от Корея. From Australia, from Argentina, from from Japan, from Korea, all pilots or international airlines. Ние сме международна авиокомпания и имаме пилоти от целия свят. Затова и пилотите ни идват от всички точки. Имате ли българи? Бих искал да имаме и българи. До година или за две години бих искал българи да работят за моята компания. Обучавате ли в компанията? Както знаете, пилотите трябва да имат лиценз, например, от българските авиационни власти. Трябва след това да сте одобрени и от китайските авиационни власти и да получите съответния лиценз. Планирате ли да купите китайски самолети? О, да, ние купуваме самолети от целия свят, не само от Boeing и от Airbus. Купуваме самолети и от Китай, и от Бразилия, от цял свят, както и нашите екипажи са от цял свят. Това беше всичко в днешния епизод на Авиошоу. Следващата седмица се завръщаме с още интересни новини, обаче от форума World Connect, за който говорихме преди малко с Фредерик Депрео, един от големите форуми, на който се събират търговски агенти, подпомагащи авиокомпаниите в техните резервации, но и представители на много авиокомпании, и то от топ-менеджмента им от целия свят. Ще бъдем там, за да ви срещнем също с някой от тях. Хайде да ви покажем някои от летищата в Европа и как те се възползват от благоприятното си географско положение. Така се разделяме днес в Авиошоу. Гледайте ни и следващата събота.